кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Спешният център в град Сандански обслужва повече от 60 населени места в община Сандански, а също и община Струмяни. Към момента лекарите разполагат с две линейки, с които посещават адреси и транспортират хора от Сандански към Петрич и обслужват по-високо планинските райони. Миналия петък общинският съветник от политическа партия ГЕРБ Стоян Стоев е запознал с проблема народните представители и по-конкретно професор доктор Костадин Ангелов, който е председател на комисията по здравеопазване. Правихме няколко срещи с служителите от спешния център в град Сандански. Те ме потърсиха още преди нова година, за да ме запознаят така с проблемите, с които се срещат в ежедневието им. Така на 17 януари в сряда ми връчиха едно писмо, като ме помолиха да запозная председателя на комисията по здравеопазване в Народното събрание, професор Ангелов, с него. В самото писмо бяха изложени така съвсем общо проблемите, с които се срещат, и най-вече недостига на линейки, което оказва така сериозна пречка в извършване на служебните им задължения. На 19 в петък направих една среща в парламента с професор Ангелов в качеството му на председател на комисията по здравеопазване. Обяснихме за проблема. Професор Ангелов пое така ясен и категоричен ангажимент веднага да изиска необходимата информация от Министерство на здравеопазването и да видим в какви срокове може така спешният център в Сандански да се здобие с така чаканите им нови линейки и така високо проходима линейка, така наречената 4x4. Каква беше реакцията на господин Ангелов, след като го запознахте с проблема, който е тук в Сандански? Ами професор Ангелов винаги е бил така доста кооперативен и съпричастен към всички проблеми. Ние сме го запознавали преди това с проблемите на територията на община Сандански. Така предприеме незабавни действия, каза, че ще вземе необходимите мерки, за да доведеме така нещата до край и да може да се поздравиме с една нова линейка на територията на община Сандански. Оказва се, че нали, те обслужват не само община Сандански, обслужват и община Струмяни, и това са около 70 населени места, като така, доколкото знам, най-отдалечената точка е на около 60 км. Има доста села, които се намират на планински терени и наистина в зимни условия става много трудно достъпно отиването на линейка там. Не дай си Боже, нали, да се наложи. Проблемът с линейките, с които разполага спешният център в Сандански, е не само, че са две, но и че и тези две не са в добро състояние. В своето писмо лекарите са описали каква е ситуацията и от тук нататък се надяват на промяната, от която имат нужда. Ще продължим и ние да следим темата в нашите емисии. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.